Както знаем, състезанието се провежда в 2 поредни дни. Традицията е в района на село Лазарово, която продължава вече 10-та поредна година. Екипажите от цялата страна мерят сили и умения на специално изградените траялни зони в няколко класа. Организатор на двудневния офроуд празник е Лазарово 4x4 Екстрим. Това състезание се провежда за 10-та година. Това е юбилей. Много участници има, 36 екипажа има в трите класа. В клас прототип има 8 прототипа, което е много добре за траялно състезание. Има 2 нови. Даже аз също участвам в състезанието, но претърпях лека контузия и моят навигатор ще продължи да кара, аз ще се откажа. В клас модифициран има 12 участника, в клас стандартен има 18 участника. Мисля, да, 36 е общо. В съботния ден се карат 6 зони, 3 сутринта, 3 след обяд. Ще има почивка и в 2 часа почва следобедната сесия, пак по 3 зони на клас. Клас прототип е много трудно трасе. Значи аз го наредих с моя навигатор Светозар и после си бихме главата защо го направихме такова. Но в крайна сметка върви се, минават, повечето джипки минават, едно обръщане има само в клас прототип. По принцип повече обръщане има на състезания, днеска само едно за сега, което е добре и екипажа не е пострадал, всичко му е наред. Това е клас прототип. Може би върви много добре, един от най-добрите за деня е той. Слав Христов му е навигатор. Това е последната им зона за днес. Като че ли тази зона е най-лесната за днес, от сутрешната сесия. Надпреварата е втори кръг от траялния шампионат 4x4 Екстрим за тази година, след първата надпревара за сезона, която се проведе в Сливен. Около 10 сутринта в съботния ден се даде старт на състезанието с отварянето на първата траялна зона. Точно тогава започна и истинския екшън между екипажите. Още сте под еуфория, навигатора не иска да говоря, защото е изморен, изморил си го. Кажи ми, ваша ли беше грешката за обръщането? Подценихме просто дупката и се наклони повече, отколко трябва. Това е трайл, няма начин. Никой не е застрахован от такива работи. Той, че ние сме тъй сега, утре други са тъй, така. Нормално е. Доволни ли сте? Да! С най-добрия навигатор съм. Видяхме, че той навигира и още един твой колега. Ами да, ние тримата сме приятели. Си правим конкуренция. И как завърши надпреварата между вас за момента? Гемак се обърна, а пък аз не. В съботния ден зоните са по 6 за клас, а в неделя по 3. А с отварянето на всяка следваща емоциите и зрелището се увеличаваха. Това голче не е от врата. Колчето се е подпряло. На една педе, цялата стои. Той не може да падне повече. Той е натиснато до края на земята, така че няма врата. Тази врата не е взета. Оправдаха ли се очакванията за стратегията, която бяхте планували? Да, стратегията. Оправдаха се очакванията. Получи се добра стратегия. И мисля, че и добре минахме и като време сигурно така, може би едно от първите, които дадахме. Съдията каза, че загубвате 100 точки заради това колче. Така е, за жалост. Просто малко не подходяхме, може би, или нещо, не го видяхме и го бутнахме. Ама, ще продължим напред, на другите зони да минем по-добре. Истинско офроуд шоу, предизвикателни препятствия и различни машини с разнообразни хрумвания, всяка според създателя си. В момента Антон Дърев кара в зона номер 7, премина успешно подхода към първа врата и се насочва към врата номер 2. Зоната е технична, така се каже, повече като техника, а не като сила мотор или машина. Ще отстранят проблема? Лека авария, гръмна им въздушен филтър, така че след малко след като възстановят въздуховодите, отново ще потеглят. Мисля, че след това, което днес разбрахме, че сте се обърнали, сега вече можете да бъдете доволни. Да, те общо взето нещата взеха да се влизат в релси, просто не ни беше ден днес. Така направихме 2 кълбета на една от зоните. Сега постепенно така почват да стават нормални нещата, но просто загубихме много точки, нямаме така добър стимул да продължаваме напред, но все пак ще се борим за
колкото се може по-добро представяне. Подробен репортаж от втори кръг и траялния шампионат тук в Лазарово очаквайте много скоро, единствено в предаването Автомото Хоби.